3 март, 5:30, националния празник на България. Намираме се на ски пистата Чалин Валок, Банско. Ето схема на всички писти. И когато хората се прибират от каране на скиборд, ние дойдохме тук да се пазаряме на шейна. Ето я Моника, пресича пистата. Чичо Иван в ляво. А отгоре Леля Ленче ще пусне Влади на шейната. Айде, давай! Ето го Чичо Иван. Чичо Иван кимни на американците. Кимни на американците. Кажи им здравей. Айде! Така, няма такъв знак. Айде сега. Мони, кимни на американците. Кажи им нещо. Здравейте! Айде, бе! И сега да видим спускането на Влади. Единствен на пистата. Ние го пазим да не бега дълбокото да не падне. Аз ще го снимам, вие го пазете. Ето както виждате вдясно, седалките ги прибраха. Ето там вдясно. Това е кабинка. Да. И сега Влади тръгва отгоре. Давай! Давай, Влади! Давай! Айде! Финито! Чудесно време, значи направо ми се карат ски, да ви кажа. Счупи се летвата. Добре, ще го правим. Ето и Леля Ленче да каже 2 думи на американците. Здравейте! За интервю. Съжаляваме, че ви няма при нас. Ето. Много ни липсвате. Митко, Мими. И Марти. Марти И още другите. и всички. Да идва да кара ски тук, да. Много поздрави да идвате на Банско, да видите колко е хубава планината. Стига тая работа, бе, стига, бе. Така. Удоволствие. Да. За репортажа от Банско, Тодор Йосифов.